Усмивка? Усмивка? Усмивка. Айде, усмихнете се. Бързо до карелото, тук, ето. Hello everyone, we're delighted to announce you can now order. Снимаш ли ни? Nie, crkva. Аз. Искам да попитам, вилата свободна ли е за Нова година? Коя вила, смисъл за колко човека търсите вила, тъй като имаме много вили? Никола! Ние ще спим, тай ще тук нещо. Ага. Ето така ще ходиш напред. Напред. Няма да го подвиваш кръчето настрани. Моля те.
Амаренна. Какво правиш сега? Да махаме. Позирате, махате както сте. Ярко. Ето, взел съм с това. Добри сме, бе. В България нещо да не мога да направя. Внимай, мон. Тук сме на тия белите къщички сме се. Да, сега сме тук. Сега сме тук. И... Ето имаш топка, вече имаш всичко край. Si mette sul cuscino oppure si mette sulla correttina sul divano e osserva la pozza. Lui aspetta che si apre la pozza. Non ci sono le calze per la piscina. Andiamoci là. Ci devi provare. Sì, di là, di là. Dove ci va il sole? Ma camminate che avete provato? Non si faccia, ci facciamo si snellano invece. Викаме задънено. Може ли да надникнем? Ами сигурно е кенефто. И тук, а тази къщичка не е ли прекалено ниска? Айде тук да идем нагоре. Che ce lo zna, ora quando viene lui Айде да го отворим, да видим какво се. They no pay. I give from your friend.
Лечен нататък. Не знам какво ми вика. Вътре ли? Баха. Не, това в Англия има по-голямо. Стой на фона на града. С тия палмички е много чудо. Да, слязоха. Да. Как беше? Страхотно! Аз съм много на 20. Но мина за дете ради ли дете? Знаеш? Але вие го кривите, сте прав вече. Стъпи на петата и добре. Кадър. Оп. Камера там не се яде. Айде да не изяждат камерата, може ли? Еленчето, рай да Еленчето при тебе. Успях да го поганя. Ето идва едно малко такова, виж. Дай му сега на него. Той, виж, на кончето, на кончето. Ама да. Стой. Аре, Ники, дай. Айде, Ленче. Айде, Сладър.
Айде коня. Бебе. Искам на коня, да. Чакай на коня, дайте. Не, бе. Айде коня, бебе. О, чакай. Голям кон. Ето го, Ники. Ники, айде, при тебе. Падна от устата на коня в колата. Е, голяма работа. Май да не сгазиме някой. Внимава. Гадория. А тия гладни. Да, той различава, като кажеш кони. Ники, ето го кончето това, дай му. Не ги фърляй, дай му в устата. Да, хапна ли? Мене много хапват. Тебе, Никчо, дай да е. Райче. Гумата на колата мина през един блок. Еми, толкова. Има прещралка една коза. Дай фърли, Мария. Не е страх, може да си. Той е като за снимка. То си вика сега, ако я немаш тази клетка. Да вземем ли бисквитите? Не. Бързо. Виждаме как тече. Ами това се гони, не стая. Ето бе, гледай, Ники, гледай, Ники. Виж как се борят. Колко яко се борят. Търкила има там. Храната мечката просто. Не. Здрасти, пич. Не към мен. Това яка прическа има.
Ама не е ли всеки там от децата? А тачи, това яка прическа има това. Никче, даваш ли му? Да снимам ли? Браво, Ники! Вече беше. Ти харесва да ходим зубите. Чакай да го снимате. Цунки по буза. Дай да го вземе една бисквита, де. Ето! Яре. Цунки по бузата. Цункай по бузата. Целунито по гочиве. Няма да остана. Не, нищо не давайте, да ме Чакай да се снимаме с тебе. Приятел. Приятелче. Приятелче. Застани, направи така. Няма нищо. Ниски са добрички. Я го погали. Айде, готови ли сте, че долу колюка? Може да ме снимаш. Чак. Ама дай малко и на бебето да дадеме. Бебе, ела тук. Ела тук, бебе. Ела. Боже, макар да ти иска да пия къла, бе. Чакай, бе. Малко мила. Не на тебе. Не. Айде. Да, кола ще върнаме. Никола. Айде и ти. Марш. Марш. Бебето. Танко е намазан вече. Никола. Айде, бебе. Чакай на зебрата. Ти магарата. Галия, де. Айде. Не. Никола. Опа, тя се сбиха нещо. Марш. Добре. Марш. Марш. Вау. Опа, това идва насам. Кое е това? О! Айде, тачи, дай Идват при вас, айде. Ей, Камило! Това е космата. Ники. Виж каква готина в гърба. Айде, идват при вас, айде. Ей, Камило! Това е космата. Ако не те е страх. Да, и ще ни глъбнат тя. Аре, хипопотам. Здрасти, хипопотамчета. Здрасти. В водата, Ники. Виж хипопотамите във водата. Виждаш ли ги, бе? Айде. Ела де. Някой да даде бисквитка. Абе, застани, стъпи отгоре да ти направя една. Cos'è che amo? Бързо. Ники, бързо.
Чакай. Браво, Ники! Вижте ме една пляска. Опа, виж как се я фара твоята бисквита, виж как ми е. Браво! Ето го виждам твой приятел, бе. Себо. Ето я, виж, Ники. Виж я. Само отиваме на влака, да. Те са бе. Милото ми се. Чао! Чао! Бай! Ариведерчи! Заявалки да са 5 цента. Ще имате гледай по-интересно. Виж, това е водопад. Това е водопад. Alfredo, Какво да? yo, Alfredo! Изсъкнал голяма работа. По значение. Дали съм изсъкнал или не? Да, Е голям. Сега доса. Дай си вземе един фокус да си гледаме. Ние имаме един. те могат да... Не знам. Да, много е кръв този дъжд. А? Трябва да ядат риба. Не, бей. Рая. Ей!
snimaš? Dobar, re. A, egi tu. Hop. Тая голема таква е нахална. Dove è arrampicata quella? Sono di sopra. Basta Gibo, basta Gibo, basta. Ma niente, Ова виж. Ре. Ето го леопарда, ето го. Ето го бе, виж го бе. Ники, леопарда, Ники. Никола, Никола. Дай му колата отпред, ти представи се как да държа с Мерцедес отпред. Майко. А сега да видим леопарда. Ай, сега ще го отгоре. Жень. Супер. Долу ли пише за нея? Пише там е. Я видях да седеш. Della California, accompagnati da... L'unica leonessa del Sudafrica a 35 anni. Ecco Coppina, vieni amore, di qua, vieni. Dicevo, la particolare attenzione è tanta. Semplicemente uno scherzo, ecco la sorpresa. Viva Luca Inuccia, da vicino, vi cambiate! Era semplicemente uno scherzo, ecco la le sue enormi pinne sulle quali hanno le unghie che, come vi ho fatto vedere, no? Servono per grattarsi. Allora, dicevo, viene una. Allora, abbiamo elencato le differenze, ma hanno caratteristiche in comune. Allora, quindi rimanete i vostri prossimi, perché poi verrò io, faccio il giro.
E poi in comune hanno anche i denti, facciamo vedere, dai. Denti che non usano per masticare, devono rimanere a fuoco e usano i denti solo per afferrare il cibo. La preda la ingoiano intera, guardate, vi faccio vedere, ok, rimanete vicini ma poi tornate ai vostri posti, vedete come lo buttano giù? Visto? Leo, quindi allora indietro, prendete posto perché ecco vero, non parliamo la stessa lingua, sì. Piccola